Здравейте хора, добре ще в този клип на Clash Royale. Най-накрая Clash Royale има епизодец. А днеска ще играем, да, все още зарежда. Добре, влезим. Така, влизаме в нашата игра. Отдавна не съм играл. Сега почваме с моят дек, който мисля, че не съм го показвал. В смисъл показвах го, ама имаме и два честа, тук ще отваряме. Това е дека. Апгрейднах това. Не знам дали си в предния епизод се вижда, ама не. Май не, защото аз не съм играл отдавна. И имам помпа вече на 12 лева. Имам доста карти. Имам 4-5 карти вече на 12 лева. Тази няма да я пускам, защото не ми трябва. Не ползвам тази карта. Това ще апгрейдна. Също си няма го апгрейдна, ще го взема. Имам 200 джема, ама няма да си купувам. Искам да взема някой емоут. Трябва да ми още 20 джема. А тук някакви работи. Тук е клана. Ние сме на четвърто място, което много, много гадно, защото да, не сме много жив, нали? Его, тази карта е макс левел. И сега съм с рейдж. Там, само рейдж ми трябва. Добре, някой трябва кикваме, кикваме, кикваме. А, е тези. Почваме да ги убиваме тези. Цецо Бул е един от моите фърата, които не играят Brawl Stars. Дори его, 3 месеца не е играл. Нищо не казвам, но даже аз не играм, но все пак. Все пак. Добре. Да, тия ще ги махнем. Все пак дойдоха хора, аз мислих, че няма да спредни. Бяхме много по-малко. Някакво... Нали, аз само махам тия неактивници. Нали, като цяло, защото файда няма, да са, като няма ги, като ги няма, нали, няма смисъл, каква файда има. Има ми почти 800 купи, добре, този ще го махнем също. Добре, мога да влезете в клана, ако го намерите, де. Аз ще го вдигна малко, на колко, 2000 купи. Добре. Отваряме този Magical Box. Box пак аз. Нищо няма. Нищо няма. Добре, един Golden Chest ще отворим. Тук няма нищо. 5 човека са на линия, което е супер, смисъл. Доста е добре. На добре сме. Все пак. Добре. Малко поиграем така някоя геймплей игра, да позавърнем това. Няма да има Тривиадор България, защото промениха консистенцията на играта. Смисъл, патчета по тията направиха тия. Някакво не ми се игра, не ми се пробва дори да влизам в тази игра. Но ако искате, ще направим един клип. То отдавна нямаше такова нещо. Може да направя един клип. Ама не мисля. Не мисля да заснимам клип. Не. Добре, едната москитарка ще отече, ама поне тугата е тука. Добре, тука този е слаб. Въпреки че е 12 такова. Въпреки че е 12 тавър. И има хубави карти. Слаба. Слаба ракия. На нещастие ми трябва спил. Трябва ми спил. Който... Да. Това е много гадно. Смисъл, винаги съм мразил Инферно Дракона. Като дойди на килът, на кулата и почва ти млати ечко. Но много лесно се убива. Добре. Да. Много райдера, винаги съм го мразил също. Мисля някакво. Идва и почва да ти би. По кулата. Ето замина кулата. Не стайте си от кула. Добре, имам да мога да правя маск. Макс. Макс. Не мога да говоря. Маск. Макс. Макс. Маск. Anyway, просто не мога да говоря. Днеска ми е един такъв ден. Окей.
Майко. Майко. Дай бой. Тук слагаме едно такова и трябва да свалим кулата. Незабавно. Майко, майко. Няма да успея. За 30 секунди, ако успея, то това ще е някакво. Дай, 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 майко, на един удар, май. Дай, няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Как можах да загубя, бе? Как можах да загубя точно на клипът? Добре, хайде. Още една игра ще направим. С моят дек. 11 е тука. Окей. Така мисля, че имам малко една идея по... така. Една идея мисля, че е по-добре. Добре, пускаме сега той. Трябва да си пуснем помпа. What? Много слаби карти има за 11-ка. Някакво слабо е. Мани, Дискорд. Някакво е... Да, някакво е такова. Въпреки, че са слаби картите му, пак е нещо доста напред. Доста напред. Въпреки, че си скоро няма да е. О, 11 лева бомб тавър. Дай ли е бомб тавър? Бомбер, по-точно. Бомб тавър е, защото, нали, да, мята бомби от тавър. А това е само бомбер, който мята твато. Окей, реждаме еликсир. Тук се прецаках. Но пък убих това. Ма се прецаках. Добре, сега слагам и москитарки. И сега колата му замина, защото няма да стане. И моята замина. Ама неговото заминава по така. Солидничко. Точа, точа, точа и сега замина. Това е ефектът. Слагаш и натискаш. Това е. Силвър чест. Сериозно, борих се за силвър чест. Да беше легендари. Да, не ми е западал легендари чест, между другото. Така да кажа. О, добре, ще отворим този чест на клип. Няма. Няма нищо. Бе, дигнаха вторият. Аз не играя толкова, значи бих дигнал на Golden поне, на някакво или Challenger 3. Добре, хайде хора, още един клип ще направим, още една игра ще направим. 12-ка? 12-ка? А той започна с такова. Не, бачи, яки, яки. Тоест някакво иска да го бия. Късмет, иска да падне купи, това е. Айде, бой. Много яка игра. Защото, давай не са ми са падали. Коко дайо. Ще го запомня този, коко дайо. Много така, много добри хора има принципно. Принципно така се случват нещата, някой път се случват лесно, за да дигнеш купи, друг път е трудно. Някой път се дават, като е този печага, друг път не. Бе. Два джема. Няма мое си купя скоро нещо. Добре, хора, надявам се ви харесал този клип единствен и неповторим. Точно 10 минути. Добре. И ще видим следващия клип.
който не знам кога ще е, но се надявам да бъде с много скоро време. И до скоро!